От далечни времена, всяка година в началото на август на Илинденските поляни край родопското село Гела се събират местните родове за раздумка и веселие. Тази традиция продължава и до днес и съхранява песенното богатство на Родопа планина. Тази стара традиция е в основата на идеята за организиране на гайдарско надсвирване на тези поляни. Първото гайдарско надсвирване се организира през 2002 година. Главната цел на фестивала е да популяризира автентичния родопски фолклор. Задължително условие за българските участници е изпълненията да са на каба гайда. Надсвирването се провежда на поляните до параклиса Свети Илия над селото. Постепенно събитието добива достатъчно голяма популярност и се превръща в международен форум. Все по-често се регистрират участници от Япония, Унгария, Великобритания, Франция, Холандия и Шотландия. За мен гайдата е спътница така в моя живот. Аз съм с нея още от малък, като ученик в казармата, помагала ми отново, врати ми отворила гайдата и така нататък. Докато съм жив и здрав, ще гледам да е една спътница в моя живот. За мен това е едно от най-важните неща в моя живот. Направо си е част от мене. Мисъл, в тежки моменти, в весели моменти, мисъл, с гайдата си плача и се смее. Това е. Ами то нещата се изчерпаха за гайдата. Аз ще кажа, че гайдата е един приятел в живота, който е за цял живот. Поздрав от Родопа планина, поздрав от тази Орфеева планина. Толкова звук, мелодия, хармония и красота днес на тези илинденски ливади и те предполагам, че ще ви зарядят с всичко, което излъчва планината, любов и топлота. Това е Родопа планина, магнетична и гостоприемна. Поздрав от България и от Гела! 3-4! Поздрав от България! Поздрави от България! На здраве!
На Илинденските поляни се стичат хора от цяла България. Гостите на надсвирването варират от 8000 до 12 000 на година. Участниците мериха сили в 3 възрастови групи, оценявани от 3-членно жури начело с баш гайдаря Костадин Илчев. Човека се умял да обедини 333 гайди за паметния рекорд на Гинес. Най-малкият претендент беше 6 годишен пловдивчанин, а най-възрастният 69 годишен негов съгражданин. Десетки сергии предлагаха кюфтета и кебабчета в чиниите на гладното множество. По време на събитието се въртят чевермета, по поляната се простират шарени черги, а мелодиите на гайдите звучат до късно из цялата местност.